когато тялото говори, а ние не го чуваме. Това е третата стъпка за синхронизация и дълбока телесна регулация. Когато тялото е спокойно, то може да приеме лечение по-дълбоко. В тази стъпка зрението, дишането и тялото се синхронизират. Клетъчната памет започва да се пренастройва, тялото освобождава задържани напрежения без усилие. Тази мандала не е за разбиране, тя е за усещане. Създадена е като телесно препрограмиращ модул, който работи директно с сетивата и подсъзнанието. Сега насочи вниманието си към мандалата. Нищо не прави, нищо не търси. Просто гледай. Позволи на очите ти меко да следват формите и светлината. А дишането ти само да се успокои. Дишай бавно, сякаш поемаш светлината от центъра на мандалата. И издишай, като позволяваш на тялото си да се освобождава от напрежението. Докато гледаш, числата започват да се подреждат вътре в теб. Не чрез ума, а чрез тялото. Тялото знае този език. Клетките го разпознават. И с всяко вдишване мандалата и числата се синхронизират в ритъма ти. С всяко издишване старите напрежения се разтварят. Може да усетиш топлина, пулсация или просто лекота. Каквото и да се случва, е точно правилното нещо. И докато просто гледаш и дишаш, тялото ти се настройва към хармония, клетките ти си спомнят здравето, вътрешният баланс се възстановява, лечебната информация се интегрира естествено, без усилие, без натиск, в пълна безопасност. Остани още малко тук. В този тих вътрешен диалог между мандалата, числата и твоето тяло.